Здравейте и добре дошли в видеоканала на фирма Itema. В днешния клип ще ви представим 24-инчовия монитор на HP ZR2440W. Моделът е подходящ за графичен дизайн, видеообработка и работа с CAD и CAM системи. Прецизното му цветопредаване в Full HD резолюция 1920 по 1200 го превръщат в отлично решение за игри и гледане на филми. ZR2440W работи с 24-инчов дисплей с IPS матрица. Аглите му на видимост са 178 градуса както по хоризонтала, така и по вертикала. Благодарение на това получавате перфектно изображение, независимо под какъв ъгъл гледате екрана. Мониторът има и вградена Overdrive функция, с която се премахват дефектите при бързо движение на обекти. Интерфейсът на модела включва разнообразни възможности за връзка с други устройства. Може да използвате DVI порт, DisplayPort, HDMI и 4 USB порта. HP ZR2440W разполага с сертификати за енергийна ефективност и надежност Energy Star 5.0 и EP Gold. Мониторите от тази серия са директен внос от фирма Itema. Можете да ги разгледате в нашия онлайн магазин, както и в офисите ни. Линк към продукта може да намерите точно под клипа, който гледате в момента. Това е всичко от нас за днес. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!